Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Буквално преди броени секунди стартира и второто полувреме на втория двобой от предварителния кръг на Шампионска лига по футзал между първенеца на Грузия Джорджан Билиси и шампиона на Израел Макаби на Халат Тел Авив. 4-0 за грузинци след първото полувреме. Аз съм Красимир Николов, мой гост коментатор е менеджера и спортния директор на българския шампион Варна Сити Бойко Косев, който внимателно следи тази напревара, направи през първото полувреме пълна дисекция на двата отбора. То също само един я играе, другите гледат отблизо. Но ако какво все пак да очакваме във второто полувреме? Според мен, ако запазят на същия оборот и играят Джорджианс, още 2-3 гола ще вкарат и ще се успокоят, ще падат сили за утре за нас, което е лошо за нас. Да припомня на зрителите, които са пропуснали вчерашното наше пряко предаване. Варна Сити надигра, бих казал, но пропиля много възможности и устъпи на състава на Макаби с 2-3, така че отново ще се повторя. Очакваме да стане въртележка, както се очаква, грузинците ще спечелят днес, но пък утре трябва да ги надиграем ние, за да се класираме в основния кръг. Жалко е, че трябва да вкараме много голове пък. И както казахме, надежда умира последна. Ние си ги бим пък. Всяка една победа тук е много важна, защото ще има коефициент за следващата година. Живот и здраве. Ако не е тайна, на кое място се намираме в момента в клубната ранглиста? Трябва да проверя, но откакто вече има две държави с по два отбора, три държави с по два, Казахстан, Португалия и Испания участват с по два отбора, не сме доста назад. И лошото е, че ние участваме с коефициента на държавата, вече нашия коефициент от тази година е. И долу-горе е добре, но сме назаде, сме доста назаде. Топ 50 или? А не, те са, може би, на около 30-35 място нещо е такова беше при началото на сезона на лигата, при жребия. А тези нововведения са, смисъл, така, помагат на по-богатите, както и в шампионски лига. Да, разбрахме, без да довършваш. Въпросът е, че това едва ли е взето с пълно единодушие? Не знае. Като решение. И тук почна се, вече преди беше футзал къп на УЕФА, сега е шампионска лига по футзал. Хората гледат да развиват. И до някъде е правилно, защото хората влагат доста пари, доста... А така пък намалява шанса на останалите по-малки държави да достигнат до някакво... Ако искат, аз имам много хубава дума за това нещо. Ако искат. Ако искат, който иска да развива. Като не искаш да развиваш, още видя, това, което говорим първо, ще се приберат, ще чакат на контратака и е такива шансове. Да, номер 10 сега. Чумбаридзе пропуснала идеална възможност да покачи на 5-0. Отново перфектна атака по учебник за Джорджианс. Доколкото разбрах и от Симеон Христов, който пък утре тук ще бъде на коментаторския пулт. Също се случва и в плажния футбол и там вице-шампионите и водещи отбори и водещи страни също получават повече квоти за сметка на победните. Така че още заето и в футбола е така. Уеднаквява се стандарта. Както се казва, турнира на богатите, вече и в другите спортове. Ако ние финансовите средства да плащаме на добри чужденци, ще класираме напред и нас тогава няма да интересува кой в коя урна е и така нататък. Сега направиха добра атака, и това правят обикновено най-елементарното в футзал. Двойно и паралел. Малко по-активно започват и сега имаха идеална възможност тук. Да излязат от гроба малко. Да, номер 16 две това. Йонатан Атан пропусна най-добрата възможност за Макаби от началото на двобоя да стигнат поне до почетно попадение. Ако играят на 100%, едва ли ще допуснат такова грузинците, но... Ами то пе такъв разът вече не знам какво им е казал и треньора им в съблекаването, но... Почваш да подценяваш ситуациите, да мислиш вече с едно ново за следващия ден. А доколкото разбрах от техния треньор да Автандил Асатияни, 8 отбора са в елита на грузинския футзал, които ми се стори малко. Ама
те са 8 в елита, не се знае колко други има. Да, колко дивизии има под тях. Да. Миналата година бяхме на средно европейска класа. Вице-шампион на Румъния, шампиона на Молдова, осмия в украинското първенство. И ние говорихме с президента на украинския епицентър Одеса. Човек се занимава с хипермаркети и вика едва се борим да не изпаднем от тези 9 отбора, влязахме вика в плейофите. И ето пак с много добро завъртане оставиха човек сам също вратаря. Недобра преса. Докато... Само да ти кажа, в колко отбора има според тебе в около 1-милионен град като Одеса? По футзал. Не говорим за мини-футбол. Отделно мини-футбол и другите разновидности, които има. Да кажем 10. Да кажем 250. 250? Да. В Одеса. Това е там най-различни градски първенства. Първа, втора, трета, четвърта, седма, десета. Значи, може да си представите, уважаеми зрители, кой е нивото на украинския футзал, защото има толкова масово. Разбите, аз исках само да напомня, че тук зрителите не можаха да видят по време на паузата между двете полувремена. Се случи така една мила церемония, оставам ти на теб ти да, така, да поднесеш изненадата. Фанелка на Варна Сити бе връчена на рожденника днес с номер 20 в грузинския тим. Той преди малко спомена Бойко Косев. Лахо Джаравашвили, който също е играл тук, рожденник. И така бе приятно изненада, разбира се, от този жест. Ние с него запазихме много добри приятелски отношения през годините. Той е много добро момче. Много съвестен, много голям професионалист. И решихме така да го изнаме с нещо скромно, една фанелка на нашия отбор с подписи на всички. Той с повече от нас е играл, и даже сме и приятели. И той заслужава този минимален жест, който може да направим за него. Сега доста така сватбарско изпълнение на номер 6. Ор Голстейн, който пропусна вчерашния двобой. Аз не искам след нашата тренировка тренирах тренираха израелците след нас. Той дойде, направо го докараха от летището с куфарите. Тренировка. Знам, важен ли е толкова за тях? Най-вероятно. Мисля, че беше в стартовата четворка. Сега отново така прекрасна ситуация точно пред вратаря. Зораб Лукава пропусна да увеличи аванс. И като чули грузинците, така и мина апетита за мачкане. Но не, че няма да и вкарат още няколко попадения, но ето сега още една красива и бранец е, чистотата е здраве. Не знам дали ти направи впечатление как играеха нашия отбор вчера и как играят грузинци ни. Как ни играем с много докосвания, спираме топката на място, а те много всичко е с поемане, 2-3 докосвания, темпо, да, обороти, движение. Никакви проблеми, ляв, десен крак. Като наблюдаваш тяхната игра, сякаш е много лесно. Така ми се струва. То наистина е много лесно. Всички искат да играят като Барселона, а пък я задържат. Прекрасно изпълнение. Отново бих казал, отлична изява. С лекота, с лекота. Добре, че... Вратаря ги държи. Да, вратаря ги държи в матча. Отрази поне 5-6 голови положенията и че можеха да отидат и на двуцифрен резултат поне до момента. Много опитен вратар на Макави, наистина. Да, но му благодаря след края на двобоя. На другия полюс пък е неговия колега Александър Джамбурия, който почти няма работа. Един или два удара отрази през първата част. Той е хубаво, че е с дълги гащи да не замръзне. Че добре работи вентилацията в двореца. И вълко ми трябва, гледам, че грузинците така подпара, виждам втора четворка, треньора, няма някакво така успокоение. Аз това говорихме, пред тях успокоение няма.
И това е лошо предвид утрешния двобой, че няма да са по-така отпуснати. То отпуснати трудно да кажем, няма как. Дошли са да печелят естествено. Дава топката в центъра. Ти видя преди малко пуснаха всичките си, може би, номер. Не го вижда на пейката, мисля, че номер трети. Може на година да е по-голям и от мен позволяват се да използват цялата всичките налични създатели. Номер 13, ако не се лъжи. Не, 13 сега влиза. Трети. Не, мисля, че за 8 номер говориш. Така доста по-опитен, да не кажа по... Да не кажем възрастен, да не кажем, че е Д'Артанян. Георгия. Не, точно така Георгия Сузашвили. Се появи за малко и той на терена. Виж, 14 номер. Той не спря да прави... Видимо е, че е на по-голяма възраст. Той не спря да прави лъжи движение. Не е спрял, откакто е влязал. Ето се отново успяха да ги приспът. Ами знаем, че доста са темпераментни грузинците, така че ще... Типично кавказки представители на... А отново се върнаха на варианта с пети полеви... Нямах идея какво правят, честно да ти кажа. Това, което виждам пред това подреждане на грузинците, нямат никаква идея. Виж колко е, какво голямо пространство има между четворката защитаващи. Сега успеха и да отнемат и възможност на празна врата. И, съжаление, играчът на Джорджианс попадна в мрежата, но не и топката. Това беше Чумборидзе. Ми не знам, опитва се, както и ти каза, търси начин и Хен Левин Крон, наставникът на Макаби, да стигне поне до почетно попадение, по някакъв начин да неутрализира грузинския тим. Няма лошо да опитва варианти, макар че този го видяхме, че не става. И се виждаме как те не могат да изнесат топката. Тотален матч. Пускат матча и каквото стане. Нямат никаква идея. Аз така, аз не още не мога повярвам, че ни нашия отбор с тази организация, с тези играчи, които имаме, загубихме от тях. Ами има и такива матчове, да кажем се. Да, случва се. Сега виждате къде е излязъл пък стража на Джорджианс. Той като полеви играч. Явно скучно му стана да стои на вратата, няма удари. Иска да се пораздвижи. Отлична комбинация и сега излиза сам. Забави се малко. Не, няма да се забави. Нормално над 40 вече почва да се бавиш. Да, Амиран Цхомария. В тази връзка предполагам, че и ти поддържаш форма. И да, вече е по-овална формата ми. Да те картикират за всеки случай. Има голямото желание, но... И, ти знаеш, не сме полу, да не кажа, пълни аматьори. Много време и енергия ще е да ми коства. Вече аз 2-3 години съм тренирал. Сега се напъна да направим някоя бела физическа. Ами така, ама както казваш, Стоичков, който го може, го може. Няма... Вярно е, но душата иска, но някои други органи не дават вече. Вече сме 9 минути от началото на това второ полувреме. Все още 4 на 0 само за Джорджианс. Казвам само, тъй като виждате, че действията се водят предимно пред вратата на израелския тим. Който ми сърваха 2-3 часа много, много часи положения на грузинците. А виждам, че вече е така доста нерви в тима на Макаби на халат. Капитана Цур сега се караше своите съборници. Както каза и ти, опитния Коен на полувремето също обясняваше, че няма да стане така, поне по езика на тялото го разбрах, но явно нямат отговор, нямат и противодействие. Точно с такива изхвърлени топки напред. Аз ти казах. Имаме една много хубава варненска игра на футбол. Виенска. Да. Но това е тук... Така...
Авианската наистина, аз да смея да кажа, че бях добър преди доста време. Не съм така гледал, ти кажа честно. Абе, добре се справих. Беше, не знам, тия по-малото поколение, мисля, че не е практикуват много. Ако има на телефоните, ще знаят. Така, веднага съм се чури, що Виенска е предполагам, че от Австрия нещо е взаимствено, но... Точно това вратаря. Зима и вчера беше също най-също. Хвърля напреди. Много хубаво ти е казал господин Минчев. Организиран хаос. Да. Ме ни в началото се чурихме, че е случайно, че губим за сега, но колкото повече наближаваш край на матча, повече... Значи всичко, което можеш се обърка, вчера се обърка. Ама пък по друга, сега да проследим тази опасна атака на Джорджианс. А. И отново добро заставане на... Не, подцени ситуацията. Подцени ситуацията, отиди се. Може да, и да комбинира с... Навря много отгоре му, да. Трябваше да си... Дръжа се стреля по-далеч. Тук отново снаряд и покрай вратата. Късмет за Макави. Стига да гледам само масажиста на грузинци ни е фелел да бие още някакъв да посоха вратата на Макави. Той между другото треньора има играещ треньор. Аз го питах дали се очаква да се появи в игра. Той каза само в крайен случай. Надявам се, че... Пък може и пък да се съблече утре срещу варнаците. Макар че и той вече в пределните възрасти. Той е бил от играещ треньор на Бойчо и на Боги в Малта. Да, точно, да. Мисля, че се концентрира. Да, не знам дали успя да обърнеш внимание върху загравките на двата отбора. Коренно различно бе. Аз малко успях да наблюдавам, но много по-професионално бих казал грузинците. Така направиха... Еми, това, което си говорихме, това, че те това работят, повечето наистина това работят. Ето прекрасно изпълнение на Вахо и рожденника се разписва днес. Така, Вахо Джварашвили, 5-0 за Джорджианс в тази 30-та минута. И перфектно изиграване, двойно потъча сам, надбяга го, по-свежи са. Две двойни подавания направиха, докато стигнат, докато да. Отблизо наблюдаваха ситуацията. Ето е това, което си говорим, виж. Ним се изпълнява център даже на израелците вече. То така, като падне тонуса, доста трудно. Настроение е всичко. Не пробва да играят с пети човек вече. Показаха, че не могат. Докато пък грузинците вече почнаха с още по-голямо настроение, с лекота. Тук още да само извиня, ще прекъсна. Видях, че един от феновете, така от агитката на Черно море футболния клуб, пристигна в залата. Да спомня на нашите зрители, че буквално преди броени минути отборът на Черно море пропусна да победи Дунав и завърши от наравно, поредно равенство на Тича. Един на един. Надявам се, следващия кръгове моряците да наваксат тези ремита във Варна. Малко повече от 9 минути до края на тази среща, така като всичко речи, че ще познаеш и точния резултат. Поне. До този момент, ако разбира се, не сега отново ударна и втори гол за рожденника, буквално само за 2 минути, 6-0, Вахо Джварашвили. Той отблизо е в карабас, мисля, че беше някъде от пантеона. Наистина, страхотен подарък за рождения си ден. Тотално окапахте вчера, фалиха много сили срещу нас. Това си говорихме и с хората от щаба нашия, че... А, набора влиза пак, номер 8. Трябва да го проверим наистина Георги Сузадашвили. Но видимо е на така, твоя младежка възраст. Харесва ми ето и заставането на Вако, как изобщо с лекота върши всички движения, с финес. Той се докоснал до един от най-добрите в световния футзал. Да играеш топ Final Four,
дори да само да си периферен играч, само да си в отбора, той е една юношка бледа е бил тогава. Тинейджър, няма как, като има желанието, когато беше при нас, той беше най-малко от чужденците. Когато има нещо се свърши, да се отиде до магазин даже, облича се никакви възражения. Много добро момче. Искаш да кажеш, като на Обранец казармата сте го действали или той е вкус? Аз не, но тези, когато живееха там с други чужденци, виж ги как само играят с едно-две докосвания. Ами ти каза, ама набора доста добре се справя, така ми, да се опит, вписва. Опит и когато е малко е. Бойче също ме набор, видя вчера колко бяга и колкото. Всичко е до подготовка. Тези години той не му трябва много и да бяга. Само с... Да, с добра позиция да, и заставане. И като има много европейски матч, това е опит. Ми прави впечатление, че и той така, както големите играчи, има така нисък център на тежестта. Аз не знам, мисля, че и предния път си говорихме с тебе тук на един от, мисля, че клубните турнири, кой не се държа дребнички от... Рикардино. Рикардино, да. Той не знам дали играе той, още. Той играе, да. И той е на така твой малко по-малък от тебе. А, доста по-малък. Той мисля, че е 34-5-6 нещо такова. Но тук много ме впечатли. Аз тогава не бях виждал такава играч от такава класа. Мисля, че Бенфика бяха тогава. Да, да. Той сега играе в седно в Реал Мадрид, Интер Мувистар от Мадрид. Продължава да преподава. Беше в Япония преди години, доста дълго време. Наблюдавах няколко изпълнения негови в така интернет пространството. Наистина красота, да ти е кеф да ги гледаш просто. И са много, много скъпи, много добри играчи. Там в, говорим за Интер Мувистар, с тях играхме 2015 година в топ 16 в Лисабон, също Спортинг Лисабон и той беше тогава контузен, не игра срещу нас. Говорим за бюджети около 10 милиона евро тогава, преди 4 години на Интер Мувистар, на Спортинг беше 6 милиона евро и Спортинг ги биха 1-0 и се класираха за Final Four. Е, това е че друго измерение, нали? Да, да, да гледаме по... Но ето и с право хората определят новите правила в световния футбол и в частност на водещите да, страни. Там, където се развива, където има публика, абсолютно... Ти споменай Казахстан, значи там... Казахстан... Са огромна държава, с огромна, да. Най-големи залежи на газ и на петрол. Много природни богатства, така че освояват ги добре. Но хората развиват всяка вид спорт. Това е... Да, да, не е само за футбол с Казахстан. И те приеха Final Four, последната шампионска лига. Паднаха на финала от Спортинг Лисабон, но зал, имат чисто нова зала за 20 000. Един от нашите съдии, Каван Кирков, в момента е таймкипър, е бил на откриването на залата, пълно догоре. Предполагам, че е в Астана, там където е. Или? В столицата, да. 20 000? На футзал. Добре ли? Тук трябва да ни два кръга в А група да съберем 20 000 от всички мачове. Е да, ако няма такъв завързан двобой, мисля, че повече не трябва. Еми... Да, съжаление, наистина... Това е... Това е... То вече не може да кажем, сега в неделя предстои на така нареченото поредно издание на вечното дерби, макар че вече това, тези думи като че да... поискабени са между ЦСКА и Левски. Не знам колко, дали имат 2 милиона или милион и половина, или колко е София. Е, там някъде около 2. Да. 40 хиляди са... 2% ли са от населението на столицата? Не мога да събереш, като имаш напред, че много хора пътуват от вътрешността на държавата да отидат на този матч. Не мога да съберем 2% от населението на един град на стадиона. И да говорим за дерби, дори то вечно да е малко несериозно. Значи... Утре предстои пък Пловдивско дерби, което мисля, че е малко по-истинско между Локомотив и Ботев. Ами не, те всички дерби са истински, но просто футбол е направен и спорт е направен за хората. Затова тези хора получават такива пари, защото те всяка седмица събират 40, 50, 60 до 100 хиляди на стадиона или в зала. Има, събират с хубава продукция. Сега така, да продукция се продава. Ако се заложи
тук да се прави спорт, какъвто и да е бил той. Че Варна, ако има добър баскетболен отбор, тази зала съм, аз съм бил няколко пъти на баскетболен матч, да, най-горе, с шампиони и най-горе, купата, да. Оператора, най-горе там, където аз се спомням, нали, че дори... се казва, че е Галабарника. Да. Преди около 15 години предавахме тук двобой от Купа Корач, ако не се лъжа, Задар, и имаше невероятни по 2,20 огромни срещу Черноморе, страхотен матч. Играеха двама от най-големите са европейски шампиони, Ариан Комазец и Дино Раджа. Точно така, Дино Раджа, аз така... Югославски след това пък имах възможност пак по същото време да пътувам с Черноморе баскетболен отбор срещу АЕК в гръцката столица Атина. Залата беше точно така 20 000. Е, не се напълни, но баскетболна зала, бях тогава удивен, но нормално е. Това да тук да... бихме Канту. Мисля, че италианския шампион ли бяха тогава, с Менигин. Лошото е, че с хубавите само с задна дата, примери, да, които даваме. Трябва да гледаме напред. Да работим. Ето ние сега в нашата организация работим според мен много добре. Ако миналата година, нали, мислихме да надградим тази година, да вземем точки, ако може да се преборим за продължаване, трябва да работим повече. Както видя нашия продукт, колкото и безплатен да е, докарахме хора в залата. Да, За което още веднъж благодаря на хората и ги моля, който гледа в момента и се интересува от футзал, в социалните мрежи също ще разпространя тези благодарности. Те са също от отбора. Може да ги поканиш утре в 19 часа. Моля ги, приканвам ги, задължавам ги да дойдат да подкрепят отбора. Колкото и минимален да е, шанс имаме. Мислим, че днес и на тренировка тренирахме някои неща. Мислим, че имаме няколко коза, които мога да използвам също тях. Имате един ден почивка, така бих казал, добро възстановяване, да, да, което... Макар че мисля, че този отбор е подготвен да играе 3 дена подред, защото по принцип се играе 2 дена подред, един почиваш, играеш на четвъртия, нали, когато си отбор, когато си група с 4 отбора. Но мисля, че ако момчета се раздадат и спомнят това, което се изисква от тях, имаме шанс. Ими, надявам се, колкото повече в момента гледат Билан Би Екшен ТВ, да подкрепят утре Варна Сити в последния му матч. Най-малкото, което е, ще изпитат положителни емоции. Аз бях с много, много мои приятели вчера около мен. Забавляваха се. Малко, нали, бяха и отрицателните емоции, но и двата гола, които станаха, хората се радваха. Много малки деца имаше. Аз, всички мои приятели дойдоха с децата си. И много други хора. Това е да учим децата не на... спортен празник, да. Да, да учим децата не на дискотеки и разни други неща, и на компютри и интернета, да ги учим на спорт, защото най-малко спорта е здраве. Така, за тези, които пък не могат да присъстват, разбира се, ефира на BMB Action TV е точно за това, да наблюдавате пряко, само че съжалявам, че така нашия атрактивен и зрелищен гост коментатор трябва да бъде на неговото любимо място на първия ред, откъдето близо да наблюдава и да контролира. Или може би този път ще смениш позицията? Не, това е измислена позиция от нас с Боги Марев, да наповидя аз нещо там. Да. Да, там да подскажа нещо с някои неща, които съм записал първото по време, но ги нося с облекалнята, ако има нужда от, нали, моята помощ. Това е екипна работа. Значи, българите много обичаме да се делим на бели и черни, да ни казвам, нали... Завождави индианци, но в случая вие сте като, наистина, като всички сработен. Работим екип, да. Това е. По едно време обаче видях, че беше захвърлил записките и така държеше една тирада към съята. Сега да ни опасна контра и може би първи гол за... А може би не. Може би не. Отличен шпагат на Схомария. Успява от гол линията буквално да изчисти и така... В момента не може да диша. Но видя с каква сила, с какъв хъс. Така че тази 36-та минута Макаби на Халат пропуснаха една от най-добрите си възможности да вкарат поне почетно попадение. Явно това им е целта, разбира се, докато Джорджианс до момента изпълняват твоята прогноза 6-0. Имат достатъчно време да я
да си увеличат голата разлика. 4-5-6 мисля, че може да е повече, но... Ето сега влезе Рожени Кавахо, който явно получи импулс, като пипна фанелката на Варна Сити с автографите, вкара два гола, може да си отбележи и хетрик. И това си говорихме с него и викам, ти си наш човек, така... Беше 2 години при нас и много помогна и за една от титлите, и за после в УЕФА. Абе да видим утре как, дали ще се окаже, че е ваш или може да ви накаже. Имаха закачка с Даниел Димов във Фейсбук. А имало той му подари фанелката, да? Да, да, да. Градата сега помогна възможност за добавка и да. За малко. Ето, това е настоячивостта. Номер 13, Амиран Схомария става бележи този гол в 37-та минута. 7-0 за Джорджианс. Това би казал най-малкото, с което Макаби ще запомни този двобой, като припомним отличните намеси на вратаря им през първото полувреме в началото. Видя в началото. В началото преди секунди имаха положение между стане 6-1. Веднага футзала за това е толкова интересен и динамичен. Веднага следващата атака ги наказаха. Много лошо подреждане в защита от тъча. Разграден двор направо. С огромно място в центъра. Получия, поея, стреля. След това топката се върна, пак нямаш кой да го скъси. Да. Обаче виждаш с кои хора участва Джорджианс. Пуснаха по-периферните играчи. Сега ето отново имаха възможност рикошети този път. Да, Джамбурия. Пуснаха по-периферните играчи да участват, пазят ги за утре. Така, Шахар Леви ми направи впечатление номер 10 в Макаби от време на време. Има някакви проблясъци. Изключвам Адам Коен, разбира се, който ти каза, че от друга величина, много опитен играч, но вече е така повече годинки, но много помага и много добре застава. На птичка пролет не прави, няма подкрепата от останалите съборници. Продължава да се разиграват, както виждате. Аз бях си поставил за цел да проверя колко поредни паса ще си понаправят Джорджианс, но... Много са. Пропуснахме да обележим, че твой човек, както ти го наричаш, ето сега, с номер 8. Виж какво движение прави. Това е минута и половина преди края на матча. Много са подготвени. Казах, 78% от тях са професионалистите. Ни гледахме няколко мача на отбора. Ето сега какво изпълнение и гол майстора, както предрекох. Хетрик за рожденника Вахо Джварашвили в тази 38 минута, 8-0. Гледахме мачове на отбора в грузинското първенство. Нищо общо с този състав, който е в момента. Ами предполагам, че ви може да ги изненадате с румънските попълнения. Ти вчера нагледаха, вече няма да ги изненадаме. Изненадахме се малко неприятно. И виждаш с каква матча свършва 8-0. Обаче хъс. Грузински, прилича на тебе наистина, както ти кажеш, набора, но... Така, това е старата школа. Грузински боец, ето сега успя да се разтегне. Добър пас и възможност за 9, но тук се опита нещо така технично да направи. Сега Адам Коен също... Играеш с футбола, той винаги те наказва. И тук вече би казвам шут на отчаянието. И вече ли отново мора. Тръгва човек през центъра, никой не го следва. Последна минута на двобой, уважаеми зрители. Сега възможност отново самостоятелен пробив. Опита се пред целия отбор тук да премине Шахар Леви. Бе фаулиран. На границата.
Очакваш да има директен отстрел или заучена комбинация тук? Или честно, няма значение? Честно не очаквам нищо от 47 тези тотални неграмотници израелци. От тях нищо не мога да очакваш. Е, тук предполагам, че заложат на силата. Ми според мен ще засили някой, ще изхаха там, когато стане това. Те вчера също нас имаха няколко положения. Засила се някой, би някакъв удар. Капитана сега виждаме, Расцур, шут. Аз не ти казах. Имаше човек сам на празна врата, тук от дясно. Добра намеса, виждам, че вече е влязъл в резервен вратар Бека Кемаладзе. Той спаси този удар. Дава е шанс на всички изобщо да влязат. Наставника на Джорджианс. При този раздат. С две нашни млади момчета се. Вчера си говорихме. Дано да победим, да вкараме някой друг гол, да може да влезем да поиграем и ние, нали, дошли са да ги гледат. Близки и приятели. Нямаше как да се получи това нещо. От много добро заставане. Като нямаш килограми. На опитния Сузалашвили. Последни секунди, да. Опитват се Макаби да стигна до почетен гол, което наистина така срамна загуба се очертава. Те може да бъде още по-голяма, но сега... Сега може да стане. Да. Отново двама на един. И отново се опита много елегантно и технично. Защото се късня, Коен долу горе добре ги затвори. И ръклите от луда, да. Ами то добре, че беше Коен, ако беше някой от другите. Може да излети. Да, последни 5 секунди, да видим, ще има ли възможност за още един шут. Мисля, че не и това ще бъде всичко. Точно така, очаквано, Джорджианс били си разгроми във втория двобой от предварителната шампионска лига футзал в Дворец на културата и спорта във Варна, първенеца на Израел, Макаби Нахалат Тел Авив с 8-0 след хетрик на добре познатия рожденник днес Вахо Джварашвили. Последни думи на Бойко Косев, нашия гост коментатор. Предстои матч утре срещу грузинците. Имам ли да кажем нещо като обзор за този двобой или всичко е ясно? Не дадат хора да не подкрепят, ние ще играем за победа. Да победим такъв силен отбор, какъвто са грузинците, за нас ще бъде чест и удоволствие. Надявам хората да ги зарадваме този път. И каквото стане. Така, аз благодаря за професионалния коментар на Бойко Косев. И аз благодаря много за поканата. Надявам се да имаме още повод. Да. Така, уважаеми зрители, утре от 19 часа ни пропускайте отново в ефира на B1B Action TV. Пряко Варна Сити срещу Джорджианс. Припомним регламента, само победителят в групата. Нашите, както казахме, загубиха първия добър от Макаби, но надеждата умира последна. Със сигурност ще дадат всичко от себе си, така че заповядайте в зала Конгресна, които не могат отново по B1B Action TV. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.